Здравей, Мирела. Аз съм в една друга стая. Искам да ти кажа, гледам един стар филм от миналата година. Бях на магазина. Утре ще ходим на Дикчан, на друго място. Има и куче голямо. Ако се изправиш, ще е колкото братовчет ми. Аз съм вече на 10, тази година ще ставам на 11. Но съм се написал 1995, не знам на колко съм, значи. Аз съм на терасата, тя е заградена, покрив, прозорци и стори. Там ще слагат мивката и ще ми ще ми направят стая. На мен и на сестра ми, как ли беше, моята сестра, няма да казвам името. Преди тук беше незакратена тераса, сега има плочки. Имам си роли. Нещо тъмно се вижда тук. Дигна шторите. Така, дигам ги. Стоп. Тело, че не знаеш, може да се абонираш, да видиш всички мои клипове. За първи път направих слайдшоу с снимките. Не мога да сложа тази испанската песен, защото не мога. И ще се пробвам един път. Затова пожелаем късмет и до скоро!